Уважаеми гости, събрали сме се в този празничен ден, тук и сега, за да уважим желанието на Катя и Радослав да създадат семейство. Да споделят с всички нас и с вас това много важно събитие в тяхният живот. Деня, в който се вричат във вечна вярност и протягат ръце един към друг, за да извървят трънливия път на живота по една традиция, докато смъртта ги раздели. Скъпи младоженци, преди да преминем към вашия подпис, е необходимо пред мен и вашите свидетели устно да потвърдите желанието си за сключване на граждански брак. Радослав Георгиев Симонов, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Катя Петева Николова? Да. Той казва да. Вашите аплодисменти. Браво! Браво! Смело, браво! Катя Петева Николова, вземате ли за свой законен съпруг Радослав Симонов? Да. Да. Браво! Уверенно.